Господ отговаря на молитви. Затова преди да идвате на такива служби, се молите: Господи, искам сега да дойда на службата да получа това и това. От Господа искаш, не от брат Пламен. И Господ като дойде, ти дава. Всичко възможно, изцели Божие, изцели Господи, изцели сърцето на Господи. Наследството проклятие в рода се разчупва чрез кръвта на Исус. Слава на Исуса! Барбаши калава мати фирилика. Вън! Вън! Фигата на Исуса! Вън! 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 И майка и дъщеря получат освобождение. Вън! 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 Без да я повреждаш! Вън! Демоните обичат да се правят на страшни. Сега, примерно, един вид ще ме задуши и тя почва си мисли, той ще ме задуши. Няма да задуши. Той лъже, само те плаши. Вън от нея! Ей, сега ще ме дишаш, няма също. Ще е кара, това проклятие се разрушава върху рода ви. Проклятие на костни болести. Чрез кръвта на Исуса. Кръвта на Исуса. Кръвта на Исуса. Кръвта. Кръвта, кръвта, кръвта. Между другото, проблем с тироидите се изцелява в името на Исуса. Проблем с тироидите. Всяка не имаш върху тироидите. Дискова херния имам. Имаш и дискова херния. Да. Къде ти е дискова херния? Да, последния ми диск и последно... За операция. Това ще е за операция? Да. Много болка съм прекарала. Много така. Бях в болницата един месец на легло, след което чрез лекарства ме вдигнаха, после ми се обадиха в филтрационист. И по този начин се поддържам. Обаче съм за операция. Я чакай, сестрички, станите да тя да седе в толчи. Ти изчакай. Нали искаш на операция да ходиш? Ето идваш на операция. Исус е тука. Сега ще оперира. С опойка ли искаш или без опойка? Каква? Местна опойка? Пълна опойка? Кажи, няма насам. Кажи каква опойка искаш от Господа. Местна, пълна? Само искам Господ. Искаш ли семейство? Дай си краката сега да видим. Не, не, не ги събувай, не ги събувай. Дай си краката. Боли ли те в момент? Болите, нали? Малко. Малко те боли. Да. В името на Исус, немож, болест в гръбнака, дискова херния, вън от нея, дискова херния, вън от гръбначния стол. В името на Исуса Христа заповяваме на прешените дисковите. Опа! Левия зе да расте. Прешените диски, изтегли се. Прешените дисковите, гледай. Прешените дисковете. Благодаря. Айде сега и десия. В името на Исуса, така? В името на Исус. Благодаря. Слава на Бога. Вън от нея, немощ и болец в... Благодаря ти. Гръбначния стол, в дисковете, в прешените, вън от нея. Благодаря ти, Боже. Ставай, сестра. Благодаря. Я сега напри нещо, дето те болеше преди. Чувствам се много добре. Много добре. Я така напри. Я пидни краката сега. Я сега тъчи от Олс, както казват. А, много съм добре. А така можеш ли да правиш? С болки. А я нагнавам напред така. Много съм добре. Много ли си добре? Е, чакай, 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 стига. Аз това не можех да го правя, защото ме молеше. Аз сега съм плашен много, аз не мога да си докосна. Я се моли за мене, аз да. И аз не мога да така. Гледам,
След изцеление хората си докосват пръстите, аз не мога ги докосна. Много са далеч твоите пламене. Не, верно, че моите пръсти са далеч. Бог да ви благослови. Бъди благословена, сестра изцелена и майка ти. Господ разруши проклятие във вашето семейство. Кое е момиче? Изцелено дете. Затова не знам какво има, обаче много страхове имам. От всичко, от всичко. Страх ли те? От всичко ме е страх. От... От всичко, от всичко. Кажи в името на Исус. В името на Исус. Аз се отричам. Аз се отричам. От страх. От страх. И му заповядам да се махне от мене. И му заповядам да се махне от мене. Не те искам. Не те искам. Не приемам дух на страх. Не приемам дух на страх. А дух на сила. А дух на сила. Любов и себевладение. Любов и себевладение. Там има и дух на страх, виждаш ли? Айде, вън! Айде, вън за страха вън! Вън! Ей го страха вън! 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 Ето, духа на страх щяхме да го изпуснем. Обаче, тя като си каза, вън! Дух на страх! Бъди свободна, сестра. Диги ръце към Господа. И пей хвала, и пей хвала. Слава на Бога. Бъди пълна със Святия Дух. Иди си и бъди свободна от болестта си. Благодаря ти, Боже. Ето, виж как мина операцията по най-лесния начин. Бързо, бързо, леко, без упойка и безплатно. Защото Исус плати цената преди 2000 години. И кажа слава на Бога. Алелуя. Ело, кажи. Какво имам като топка проблема? Ти какво имаш? Като боли ме чак гърлото. Шипове имаш. И на средата. Шипове. Значи всички, които имат шипове, в името на Исус приемете изцеление. Проклинаме тия шипове да се стопят от корен, да се изкоренят. Вън в името на Исус. Вън от нея в името на Исус. Шиповете да напусат. Вън от нея. Сестра, раздвижи главата. Раздвижи. Нагоре, надолу. А така, точно така. На обратното завърти. Вън от нея в името на Исус. Вън в името на Исус. Шиповете да се стопят. Дух на немощ и болест, шипове, вълне в името на Исус. Благодарим ти, Боже. Я пак раздвижи. Не можех да се обърна ни така, ни така. Слава на Бога, ставаше ми много лошо главата, се повръщаше от гърлото, ме болеше по-тази. Благодаря на Господа. А сега как си, сестра? Слава на Бога, добре си. Слава на Бога. Шиповете си отидоха. Бъди благословена и изцелена от болестта си в името на Исуса. Слава на Бога.